Здравейте, приятели! Днес ще видите как се правим прическа на косите ми. Но само да я видите. Първо започваме така. Взимаме, ама косата ми не. Дано всички да сте лайкнали моите видеа. Ако искате още, напишете в коментарите и ударете камбанката. Ако искате и вие такива видеа, направете си. И така, първо започваме с решението, нали ви казах. И след това от другата страна. От другата страна сега почваме, нали. Ако имате такъв спрей, вземете си. И ако косата ви е гладка, можете да не си купите спрей. Или от аптека, или такова. Как се казваше? Да. За коса, където си миш косата на бочка. И балсам, и шампуан. Аз имам такива неща, но има на Beauty Blender. Но в нас няма все още. Какво? Абе, да. Да си покажем. Да си покажем щипки. Да си покажем това. Ето. На поня аз си взех. Имаше и на лисица. Ама аз само понята взимам. И като се наричат кончета, аз така ги наричам. Ама по някой път, като си правя видео, малко... Ако гледате моето видео, камбанката, нали? Да. И утре ще очаквате още едно видео. И чао на всички!